традиционно за нашето представяне на Bata Agro. И тази година щанда ни има 56 експоната, мащабна високотехнологична експозиция, която демонстрира иноваторски подход към земеделие. Основният ни акцент на щанда са високопроизводителните зърнокомбайни на New Holland, начело с лидера CR1090, който е до нас. Това е най-производителната машина до момента с все още световен рекордьор. Миналата година на щанда ни беше изложен предпремиерно CR11. Това е най-новата генерация, най-новият модел машина на New Holland, най-производителната машина в света в момента, която ще бъде показана в реална работа, в демонстрации в България през месец юли. Това е и основната голяма новина на щанда ни днес. Дами и господа, отправям топли приветствия от моя страна на изложението Bata Agro 2025. Аз съм отговорен за марката New Holland при нашия бизнес партньор Interagri България. И съм много горд да съм пред този комбайн CR1090, който над десетилетие е световен рекордьор в жътвения сегмент. Освен това, тази година имаме 50 годишнина на двуроторните комбайни, като сме лидер в роторния сегмент. Пред вас виждате хедър Макдон, модел FD250 с работна ширина от 15 метра. Този хедър ще бъде монтиран на CR11, най-големия комбайн в света. Ще може да го видите в действие на демонстрациите, които ще направим през лятото на тази година на няколко локации в Северна България. Наистина впечатляваща машина. За пръв път в България, както комбайна, така и хедър. На щанда сме представили цялата продуктова гама на New Holland тракторите от 80 до 435 конски сили, като се представили сме 4-та, 5-та, 6-та, 7-та серия HD и 8-та серия, плюс верижния вариант на 8-та серия. Тук е нашия трактор изцяло на метан, който вместо предни тежести има допълнителни резервоари за метан, за допълнително гориво, за да може да се ползва цял ден без презареждане. Това е първият трактор изцяло задвижен на метан в серийно производство в света. Освен това, си струва да отбележа лозарските, специализираните лозарски машини на Clemens и решения на New Holland, специализираните трактори. Много важна част от нашия фокус и от нашето портфолио в последните 2 години са професионалните решения за лозаро-овощарството, където предлагаме и напълно интегрирана и така наречена търнки услуга за гроздобер с гроздокомбайните Braut на New Holland. Това е услуга, която включва абсолютно всичко с сервизното обслужване, с наш оператор и предлага изключително висока производителност и удобство за лозари. В момента се намираме на нашия щанд, където е изложена нашата лозаро-овощарска техника. Отляво на мен са лозарските трактори, модел T4F. Тук имаме 2 варианта, изложен с предни тежести и с преден навес. Машините са оборудвани освен с преден навес, с средни хидравлични изводи за монтиране на инвентари отпред на навеса или ако се премахнат тежестите. Машините се агрегатират с лозарската техника на фирма Clemens. Тук имаме рама, на която е закачен Multi-Clean. Това е отклоняваща секция за филизане и премахване на растителните остатъци. Имаме машина за обезлистяване, която се ползва в лозарството. Отпред е машината на Clemens за връзване. Предимство на машината за връзване е, че е с ремъци, което щади листната маса на лозото. Това е изключително важно, защото ако се нарани листната маса, се наранява и самото лозе, самите гроздове и тогава се получава гниене. Другата машина, която сме показали на Clemens, е машината за предрезидване. Това спестява изключително много време и средства на лозарските производители, защото премахва доста ръчен труд. Машината може да се ползва от края на януари до края на март. Има варианти с камера за автоматично отваряне.
Последната машина, която сме представили на Clemens, е тримера, който може да се ползва освен с стандартни 2 ножа отгоре и с 3. Има варианти на различни 4, 5 до 6 ножа. Много се радвам да бъда тук. Щандът на Интерагри представя цялото ни портфолио от машини. Пред сеитбени култиватори, чизелови плугове, сеялки, дискови брани и един нов продукт за българските фермери – 6-метровата мулчираща машина. Мисля, че българските земеделци добре познават продуктите ни, защото сме на пазара от много години и с много силен партньор. С Интерагри сме много успешни тук. Кинзе е производител от около 60 години. Имаме 2 завода в Айова, САЩ и Вилнюс, Литва. Основно произвеждаме сеялки, както почвообработващи машини и ремаркета за зърно. Нашите машини са известни със своята издръжливост, качество и възможност за използване в екстремни no-till условия. Интерагри. Успяваме заедно!